Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, на нашето внимание е законопроект и аз ще взема отношение по законопроекта, който е входиран от Министерски съвет за изменение и допълнение на Закона за чужденците в България. Не знам доколко от вас познават този законопроект и неговите текстове, които ни се предлагат. Не зная колко от вас слушаха в момента докладите, които бяха представени от съответните комисии, но това, което ми прави впечатление, е изключително тежките и базови неща, които ще се погазат, свързани с българското трудово законодателство, с текстовете, които ни се предлагат в този законопроект. Базови концепции, които в момента се входират през Закона за чужденците в Република България, с прикритието транспонираме изцяло директива. Притеснително е, уважаеми дами и господа, притеснително е, защото с тези предложения по параграф 33 ни се предлагат да бъде премахнат пазарният тест. А пазарният тест в този параграф 33 се предвижда отмяна на член 7, алинея 1, точка 1. И за тези от вас, които не знаят какво значи пазарен тест, това е задължението на работодателя задължително да предложат свободното работно място на българския работник и след това да се прави това търсене на работници от трети страни. Още когато приемахме закона за трудовата миграция и трудовата мобилност, според мен систематичното място на тези предложения е там, защото това е специализирания закон. Знаете колко либерализирахме възможностите за наемане на работници от трети страни. В момента това, което ни се предлага, са онези квоти, в които работодателите могат да наемат работници в големите предприятия, като квотите са 20% за наемане на работници от трети страни и 35% за наемане на работници в малките и средни предприятия. Не зная в каква икономическа реалност живеете всички вие, уважаеми дами и господа от мнозинството, защото в момента се намираме в коренно различна ситуация на трудовия пазар. Коренно различна ситуация, в която безработните лица се увеличиха само в рамките на месеците април, май, юни са 100 000 души. В момента с тези предложения, които се правят по този закон, с транспониране на тази директива, ние какво казваме на българския работник? Ще си търсиме работници от трети страни, защото можем да им предоставим възможности да работят на едни много по-занижени, най-вероятно, доходи, каквито биха поискали българските работници. В Комисията по труда и социална политика, чувам воплите от залата, в Комисията по труда и социалната политика се направи забележката по отношение на това, че трудовия пазар в момента се нуждае от работна ръка. И тази работна ръка трябва да бъде осигурена от трети страни. Аз недоумявам как при такава увеличена безработица трудовия пазар да се нуждае. Той се нуждае от работна ръка именно за онези сектори, в които хората и българските работници получават ниски доходи и ниски възнаграждения. Във вчерашния ден беше получен отговор на питане от към наш народен представител за доходите и нивата на доходите на българските работещи. 70% от тях получават близки до минималната работна заплата. И ето с тези текстове, които в момента ние приемаме, създаваме възможността от трети страни да се наемат хора, които да работят с ниски доходи, при влошени условия на труд, защото ще ви върна във вчерашния ден, когато на първо четене минаха измененията на Кодекса на труда, с които въведахме в определени браншове през колективното трудово договаряне. Най-вероятно това ще са текстове, които ще минат и на второ четене. Направихме предложение сумираното изчисляване на работното време да бъде в рамките на 12-месечен период и хората да работят по 56 часа месечно, да работят с по-малка междуседмична почивка. Ми ето ги, това са работниците от трети страни, които ние ще призовеме и всички български работници
точно заради тези условия, които създаваме българското законодателство, няма да желаят да работят. Какви са другите промени, които се предлагат с този текст, с тези текстове по Закона за чужденците в България? Отменят се текстове, които регламентират правото на работник от трета държава да се регистрира като безработно лице и да ползва посреднически услуги. Отменя се възможността за отнемане или отказ за подновяване на синя карта. Ами тези текстове изцяло отговарят на европейските директиви. Защо го правим? Защо са тези промени в тези текстове? Недоумение буди и текста, който е регламентиран в член 9, алинея 1, точка 13. И този текст е сериозен и е свързан с Закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Въвеждаме институт на доброволчеството и аз задавам въпроса, като препращаме към Закона за младежта. Ами това е прикрита форма на заетост. И всички ние знаем колко наказателни постановления и процедури в момента има за такива доброволци. Но ето с тези текстове, които в момента ние ще гласуваме, най-вероятно вие ще ги подкрепите, защото виждам докладите и в ресорните комисии как се е случвало гласуването. Ето още една възможност за една скрита заетост или за една възможност някой от трети страни да работи. Това са базови права на българското трудово законодателство. Защо, уважаеми дами и господа, ги погазваме? Защо с оправданието, че транспонираме европейска директива, правиме това? Ще кажа още нещо и с това ще приключа и се надявам на разум. На разум поне да прочетете становищата на всички организации и на синдикатите по отношение на тези текстове. Да им обърнете внимание и аз се надявам на второ четене тези текстове да отпаднат. В момента всеки български работодател, когато трябва да наема работници от трети страни, дължи такса. И тази такса отпада, а тази такса е свързана с административните разходи, които се правят в крайна сметка за наемането на тези работници. И когато в мотивите вие посочвате, че няма да има финансови разходи, ми това са приходи за нашата държава. Приходи за ефективно административно управление. И отново пак призовавам, независимо, че ние въвеждаме регламентите на директивата и въвеждаме единна процедура за работа и за пребиваване на чужденци в България, нека не погазваме българското трудово законодателство. Нека да дадем превес и сигурност на българските работещи, които в условията на тази икономическа криза, която се задава, която се задълбочава, имат нужда от нашата подкрепа. Затова нашата парламентарна група няма да подкрепи така направените предложения и се надявам на разум на второ четене и вие да го направите, а даже и още сега. По отношение на законопроекта, който е внесен от Искрен Веселинов и група народни представители, ще кажа, че ние се запознахме с становищата, които са на съответните ведомства, които в крайна сметка коментират европейските процедури, свързани с визовите политики. И в тази връзка ще се въздържим и по внесения от вас законопроект. Още веднъж призовавам за разум и за това да прочетете какво в момента вие приемате, защото много, много, много често ми се струва, че голяма част от народните представители, които седят на своите банки, не разбират това, което гласуват, а това показва безотговорно отношение към всички български граждани. Благодаря.